За много години, Елизабет, много се радваме, че отново се виждаме, да не те хващаме в неподходящ момент. Само да се приборя парче от предното стори. Няма проблем, Елизабет, колкото време е необходимо. Ние сме тук и те чакаме. Кажи, че... Много ни хареса как се получи видеото предния път и затова бихме искали да работим отново заедно. Какво ще кажеш? Добре. Супер! Само да попитаме, има ли някаква промяна в цената? Има, да. Добре, каква е? 5689 е вече. Супер! Без ДДС. Окей, правим го. Коста диамантчета. Сега съм в един много скъп ресторант. Даже пуснаха и заря за мене. Не знам дали чувате. Да. Главният готвач ме направи много яки гурме сърне в ета с тенджера. Много са яки и са много. Ако ви искате да ви готвят яки работи, си вземете с тенджера. Ще оставя в описанието едно линкче. Ай, чао. Забравих с телефона. Ай.